Ма добре, защо се включва камера, бе? Ето нищо камера, ето така. Айде, ето виж, на живо ви снимам сега. Ама, ето и баба Яга да снимаме на живо. Чакай така. 15-16 секунди. И курс спали нещо. Магазина? Не бе, това си е. Изтиклял. Емо, кажи нещо бе, дали снимам или не снимам, ето показва 43-50. Запали се нещо и това Николай. Имаше пламък. Браво! Ти си е бати героя, герой. Запали се, а? Какво се запали горе, бе? Ничката. А? Ничката. Мале, ще изгорите живи вътре, ей!